Стефчо, как ми е? Стефчо, как ми е? Окей, вратата окей, ма не знам. Брейкъра ли изключи? Брейкъра включвам. Да, включвам. Как ми е сайнчето? Стефчо, Ама трябва да излизам толкова много. Стефчо, как ми е сайнчето? И беше май с 60. Аз съм с 13, ама не Ползвам. го Where are you? Като хванете всички в кухнята и ще видим кой ще умре. Goodbye! Да ще разберем. И ползвай с мъчетика. Do you have a crush on me? Ако не тръгне към нас, значи е бокса. Do you have a crush on me? Are you gay? Видеокамерата е супер. Май не сме и двамата, май. Аз какво ви казвам? А той е. Буквално ме видя. Не сме двамата, не сме бурката. Аз какво ви казвам? Да, бурка ти. Горе, с госта сме да знае, правим компания. The fuck! Брат! Не! Holy cringe.